Здравейте, твичери! Пристигнахме току-що на мястото. С Марто сме взели нова лодка на партия и мислиме да я тестваме. Нещо търсим щуки, надяваме се да хванеме, ако не много големи, то поне да хванеме доста бройки. Ще ги търсим на места, които никой не ги е притеснял, затова ще вкараме лодката в реката. Ако искате да подкрепите канала, може да натиснете бутона Стани член ето тука или да купите от новите шапки на Twitch Fishing, които може да видите на сайта twitchfishing.com. Айде сега отиваме да ги ловим, пожелайте ни късмет, ударете един лайк още от самото начало, за да разбием щуките с ваша помощ. Ай! Батко, тежи бе! 37 кило. Лодка с твърдо дъно, вижте я добре изчистена преди да съм влезнал аз. Ето, подпис. Ще е какво? Snop dead faulty. Ей, търкати! Идете на там към върбица, хайде риба! На там върби на върбите върбите! Добре! Отиваме, отиваме! Обаче мястото верно е брутално. Да, заслужава си. Дори само не там да влезем в клетка. Оп, видели? Къде? Ето, къде изри. Маш тука ли бе? Да. Явно минахме с лодката през нея. Марто закова първата штука. Първия бейби штук. Да. О, то е бейби бейби. Нищо, поне е старт. Старт на лодка. Открихме сезона. Обаче яло бе, виж как му е изтумбен корема. Я го дай насам. Шикно тумбарчето му е пълно, сганала е някаква каракутка. Ето така се пука лодка от штука 200 грама. Майко, той щупи дансинг. Тък му вадех, опа. Пак е бейби, този път не е влезна в лодката. Идеално е, тъма няма се мъжи. А мястото, хора, е брутално. Ниско долу, човек. Поредната бейби. Тък му угасих камерата и още една. Сега ще пробваме къде са големите. Батко, какви са тия засечки, бе? На голяма риба ми се стори, че задържа. За малко да ме застреля, слагам си очилата. Той е камикадзе. Беше голям костур. Да. Беше голям костур, не беше штука, но за малко да ме застреля. Идиот! Слагаме очилата. Много внимавайте, хора. Особено си пазете очите, защото е такива инциденти, рибата се откача, блесната или воблера се стрелка към вас и директно ви се забива в окото. Точно вчера се получи така с един колега. Пастърво воблер се изстреля от закачката и право е тук в бедрото. Куката влезна с контрата, точно на тънкото на кожата. Аз го гледам, че се е надупил по боксерки и нещо се е навел. Отивам да го видя, виждам какво се е случило с воблера. Няма ви казвам каква картинка бяхме, докато се опитвах да му падаме блесната с клещите. Добре, че никой не ни е снимал, или поне се надявам да не ни е снимал, защото гледката беше доста съмнителна. Ако ви се случи това нещо, имате два варианта. Първият вариант е да пробиете куката от другата страна, другия е да стиснете зъби, да опънете кожата и рязко да дръпнете с клещите, така че да разцепите кожата. Той си избра втория вариант, при който трябваше аз рязко да дръпна, но като ме видя как хамалската хванах клещите и куката, реши да си пробие дупка и от другата страна и след това срязахме контрата и се освободи. Айде продължаваме с риболова. Взимайте мерки и се предпазайте, защото е опасно, особено за по-малките и за подрастващите. Очила задължително. Оу, тая е в една худър. О, да. Тая е по-добра. Размера почна да се увеличава. От 100 грама минава 150. А, ужас. Чакай бе, ур, това те пускам. Апе. В новата ми чанта, браво! Тая си я взима! Айде! Айде! Да снимай ти, да има и мене. Ковнах една, та най-хубавата до момента. Да бе, бега бе! Най-хубавата! Най-добрата е! Позьора. Само усетих как задържа и след това натисна, обаче се е хванала за... За гърбиняк. Ето бе, имаш камера. Е, имам брутална брада. Е, как на това влакто успе да направиш брада, бе? Е, това ли? И то хуй, има плуваха такива спортно като пастърветки, бе.
как му ти е дошло, къде си трябва. Странно, че точно по в тия плиткажи да имаш тук и върто. Не бе, в дълбокото сариви. Нали? Колко... Дълбокото са рибите, както си говорим, че са в дълбокото рибите, изведнъж е това зверче удари. А то го имам и на камера, как на бибрато. На детфолтак. От нищото ме взе човек. Как си мислиш, че няма и лупа. Абе половина срок, това са 10 метра от това. Добре, защо то 106 метра пред нея. Има толкова много дреби, има и бабия, ама. Влиза в серия, хора. Хоп! Откачи се. Тая удари е тук от под дървото. Е от тук излезна, човек. Е от тук от клоните. Пази, каста, братле, да щупи ми шапката, дебил. Да не фанете смарто две риби подред за 2 минути. Прибиме с Black Savage по главата. Чай, че плювнах на камерата. Не, минай от тук. Да, видей. Е, сега ще излезе, е там. Не мога да метна там. Е, там ще излезе в клоните. Какво заради това ловът? Заради това ловът щуки, братле, на тия мишки. То се по същия начин пува, като тая нутрия да я пуши под водата. Да. И го чукна много яко. Не. А, добре, че съм меки куки. Как ме чукна човек с мятането там? О, тука ще има игра. А тука има някакви бебенца риби. Каст ли е бе да го опишеш? Ма нещо там, дето ни харесва, на нас ги нема, братле. Удрата е така у нищото. Добре, Атанасе. На тролинг. На тролинг удари едно щуче тук, що? Ама го засекал в движение. И пак беше от малките. Това път на MTG-то. Да видим дали ще... Сега са излезнали тук в плиткажа. Приключихме риболова, надрънчахме супер много дребни щуклета, обаче сменяме мястото. Лодката се държа доста перфектно и сега отиваме да търсиме по-големите щуки. Тук бяха само дребни, даже нямахме удар на по-голяма. Имахме такива брутални удари, обаче се стреляха тези дребните щуклета. Удраха на Марто му, удраха на въртележка, на мене, на Пойнтери и на Дед Фолти. Гората е много яко, ако искате да се върнаме тук, някакво по-читало време и да търсиме гигантите, защото със сигурност ги има по тия дървета. Може да оставите долу коментар да се върнем или не. Лодката в намарто частта все още си е като чисто нова. Това е моята част. Малко повече съм се постарал с водорасли едно друго. Хванахме още една. Пак на Пойнтера 7-8, обаче за съжаление пак същия размер бебешанки. Айде обратно. Не, спре. Не бе, нещо като закачка. Не, риба е. Това е сон бе. Ама не мърда бе, брато. Е, легнал е. Държи го, ще да. Излезе. Чак. Не, не мърда. Явно е някаква закачка. Не бе, ако е голем сом е легнал и се убил. Е, глупост. Е, какво глупост ли? Е, гледай. Защото тръгна от хлави и след това се закачи пак. Не, ако беше сом, ще ще има слус. Търкава е някаква клечка отдолу под водните гори. Тил, как удари канчето. Беше много добро. Да, защото го видяхме и удара. Чука. И на брега реши да я вземе. Ама като си изсили човек и е така, ти удри и си мисли, че е голема риба. Не. Е, тука само видях, чухте. Не, вече го видях. Видях го, вече го беше захапал. Подгони ни крава, хора. Чакай, стой, снимаме. Подгони ни крава, хора, и Марто запали с 300. Направо видя по шиляка. Чакай. Чакай, аз ще ти кажа кога да изряскаш. Добре. Тръгва, братле! Чакай, стой! Заобикаля ми! Епик! OMG! Не! Как скочи това биче, момче? Или се оплашило, бе? Тръгна си по нас!
Лудница. Ама тича бързо за крава, брат. Аз не знаеш, че тича толкова бързо. Ти колко еш? 30-40? Марто се влачеше тук с 2 км по път и викам, дай газ, не иска лачкът, го подгони кравата, да видиш как по черния път са 60 с форда. Това е биче, не е крава. Какво биче с бима, бе? Странно обаче, верно, а то якото беше, вратле, така само това в пепеляка и вижда сянката как набира. Мръсен изрод, бада това, ако ни резне отстрани, ще претърпиме катастрофа. Включихме риболова, тук общо взето рибите бяха в дълбоката част, там където са 2-3 метра и взимаха като водите при мамките долу ниско. След като изгря слънцето към 9 часа 9.30, тогава вече имахме удари в плитката част, където ги очаквахме още от началото да са щуките. И все пак успяхме да ги намерим, но едрите явно не е бил ден за едри. Въпреки че мятахме и едри при мамки, не излезна дори една. Явно преобладават предимно дребните, има една биг мама, дето си клепка от тях и всичко друго, какво отмина, защото видяхме само 3-4 кленчета, имаше много дребни рибки, които са от тази година, които са си фърлили хайвер. Та това е, не забравяйте да се абонирате за канала, шапките и кутиите може да разгледате тук и до следващия път.